Здравейте хора, и ние ще направим едно ревю на PlayStation ми. Първо да покажа PlayStation. И от тук се включва. И ето тук вътре се слага диска. И той е Sony. Ето го и джойстика. Джойстика е оригинален. И да покажа игрите. Те са тук до мене. Значи имам 4 игри. Ето. Едната е GTA 5. Ето. Виждате GTA 5. После ще ги отворя. Другата ми е MXGP. Една игра с мотори. Ето, както виждате отзад се виждат моторите. Имам и Sport Champions 2. Аз имам ето такива работи за нея. Тази игра се играе с такива. Да, се играе с такива джойстици. А пък иначе другите игри се играе с джойстика. Значи следващата игра е Gran Turismo 5. Тя е една игра с коли. Значи мога да снимаме на нея клипове, но трябва първо да си купя там едно нещо да снимам. И чакайте вътре да ги отворим. Сега ще ги отворя. Значи първата е Gran Turismo 5. Ето я. Вътре има, както виждате, има диск и има някаква книжка. Сега ще отворим да я видим. И тук има нещо как да се свържем с това. Моят PlayStation не е такъв, но той е малко по-различен, защото той има два модела. Единият е такъв, другия е такъв, като моя. Да. И нека да си мушнем книжката и да ви покажа Sport Champions 2. Ето я и втората игра. Тя е Sport Champions 2, както ви казах. И има и втора версия, но аз нея нямам. Имам само първата версия. Ето тук има пак с така, тук може да играете тенис, голф, ски, може да карате, да стреляте с лък, да фърляте боулинг и други различни работи. И нека ви покажа втората игра. Както ви казах, тя беше MXGP. В момента съм пуснал телевизора. И ето я и нея, MXGP. И тук пак има такава книжка. Аз тук съм си написал работи на български. Си ги преведах от телефона. Да може да съм по-сигурен. И тук пак виждате, има някакви указания. И тук пак съм си написал тези работи отпред, отзад, как да се виждате. Да. И това е за MXGP играта. Сега ще ви покажа GTA 5. Ето, отворихме и нея. Ето вътре диска. Той има много версии GTA 5, но аз имам само едната. Ето тук виждате. Ето тук пак има такива работи. И вътре има една много голяма карта. Както сте виждали. Ако сте виждали, картата е много голяма. Ако мога да отворя, ще ви я покажа. И сега ще ви я покажа. Аз съм я отварял 2-3 пъти, но повече пъти не. Ето тя картата е много голяма. Ето я картата. И отзад има пак карта. Тя е, едната е на синглплеер, другата е в онлайн.
Аз по принцип вече в онлайна съм си купил коли Динка. Имам Динка, имам и други работи. И така, да сложим това. И това ще бъде за клипа днеска. И надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте лайк и се абонирайте за мен. До скоро!